подозатори! Какво става? Здравейте, добър ден! Време е вече да прогнозираме осми на финалите! Световни прогнози! Ето ги правилата! 4 отбора! Аз срещу отбор приятел, срещу отбор животинче и срещу отбор FIFA 18. Мой приятел прогнозира мачове срещу мен, заедно с някое животинче. Било то котка, куче, смок, папагал. В днешния епизод приятелят ще е Мартин Пенев и кучето ще се повтаря вече. Ще използвам тези, които са били най-добри. Ще използвам кучето Нара днес, която от 4 мача познава 4. Но преди това е време да видим какво се случи в предишният епизод и кой обира точките. Пау! Ами кой обира точките? Общо взето всички по 2 точки. Освен FIFA, която има само една точка, Колумбия спечели, там всички познахме. Полша спечели срещу Япония, никой не позна. Белгия победи Англия, там само животинчето позна. И Тунис спечели срещу Панама с минимално 2 на 1. Всички победи са минимален резултат. Да видим и временното класиране преди осми на финалите. Ето го и него, аз, приятеля и животинчето с плюс 2 точки, аз съм с 28, приятеля с 22. FIFA само една точка от този кръг, 19 точки, животинчето с 18 точки. Никой не печели герой на кръга, защото всички горе-долу сме еднакви. Време е да преминем вече към осми на финалните срещи. И правилата се променят. Едно правило обаче остава. Играем FIFA 18 благодарение на Pulsar. Можете да си я закупите оттам с намаление. Ето ги и новите правила. Осми на финалите. Вярна прогноза, получаваме 2 точки. В четвърт финалите вярна прогноза 3 точки, полуфиналите вярна прогноза 4 точки и финала вярна прогноза 5 точки. Така, вече няма да има 1x2, а само 1 и 2. Тоест, крайен победител, кой ще се класира за следващата фаза. И точен резултат също ще има. Животинчетата, понеже няма как да кажа точен резултат, аз ще им помагам и аз ще казвам точен резултат вместо тях прямо техните прогнози. За познат точен резултат се дават 3 точки. И видяхте класирането, животинчето и FIFA 18 могат да се изкачат. И друго правило на FIFA 18, ще симулирам целия матч да го гледаме. И 4-те матча ще ги гледаме положенията, няма да ги гледаме само син. Мачовете днес са Франция, Аржентина и Уругвай, Португалия. Утре са Испания, Русия и Хърватия, Дания. Така, първо за тези 4 мача. Франция, Аржентина. Значи Аржентина, поред мен, не заслужиха да се класират. Не са заиграли, за да се класират. Просто малко късмет им достигна да успеят с 4 точки да излязат от група. Защото Хърватия много им помогна. Хърватия ги попука всичките. Хърватия фаворит, според мен, за спечелване вече на световното първенство. А Франция пък, Франция с леки стъпки печели. Не си дава зор. И сега вече е време Франция да си даде зор. Тук прогнозирам победа за Франция с 2 на 0 в редовното време. Уругвай, Португалия. Уругвай се оказаха доста силни и те с леки стъпки достигнаха до 9 точки. Португалия са доста дефанзивен и стабилен отбор. Затова тук малко по-различна прогноза. Ще кажа Португалия след продължение. Значи ще бъде равен резултат, да кажем 1 на 1 и в продълженията казвам 2 на 1 след продължение за Португалия. Следващия матч, който е утре, от 5 часа Испания срещу Русия. Русия са домакини, Испания не са чак толкова добре представящ се отбор. Все пак мисля, че Испания ще надделее и ще се класира за четвърт финал, още в редовното време, с 1 на 0. Някакво минимално. И така, Хърватия, Дания. Последния матч категорично Хърватия след груповата фаза определено са фаворит. В добър поток са, единствено Испания са някакси по-сложен противник, също и Англия. Но Хърватия мисля, че имат шанс да спечелят световното. Братя Хърватия. Хърватия ще победи Дания с 3 на 0. Дания, който не се представи толкова убедително в груповата фаза. Добре, сега е време да преминем и към нашият гост, приятел Мартин Пенев и неговите прогнози. Добър ден, Мартине, как си? О, играч, какво става, бе? Първо да ти благодаря за поканата да участвам в твоята уникална поречка и второ да кажа, че честта за мен е огромна. Не само защото участвам в твоя клипице, а защото ми се пада задачката да предиктвам или по-скоро да познавам следващите мачове от това световно първенство, а именно вече осми на финалите. Искам да кажа, че от тези осми на финали очаквам едни мачове
изпълнени с толкова много интрига и с толкова много спорван футбол, че направо не е за вярване. Нека да започваме, както казах, аз днес ще предиктвам Франция, Аржентина, Уругвай, Португалия, Испания, Русия и също така Хърватия с Дания. Почваме от Франция, Аржентина. Както виждате, аз съм доста заклет фен на Аржентина и много ми се иска те да победят, но наистина ще е много трудно. От друга страна пък, нито Аржентина, нито Франция показаха някаква, кой знае каква бляскава игра в групите, така че очаквам всичко. Надявам се пък от страна на Аржентина да си взели вече поука за това, което се случваше в групите и колко ужасна игра направиха в първите два матча. В третия доста измъчено взеха победата. Така че аз ще заложа тук за победа на Аржентина, но сякаш така в редовното време ми се струва, че ще е 1-1 и след това в продължение ще стане 2-1 за Аржентина. Аз така го предиктвам този матч. Така, пичове, следващият матч е Уругвай-Португалия. Искам да кажа, че този матч е един от най-интригуващите, поне според мене, защото и двата отбора са много странни отбори, много непостоянни отбори. В един матч могат да блестят супер много, а в следващия си да ги няма никакви. Както сами видяхте, Уругвай не започна особено убедително това световно първенство, но пък след това се наложи с доста голяма голова разлика над Русия, които също са фаворити. Така че не се знае нищо, но аз тук ще заложа на Уругвай. Поред мен Уругвай тук са победители и казвам с точен резултат 1-0. Утрешният матч от 5 часа е Испания и Русия. Както казах, Русия са фаворити не за сегашния матч, а изобщо за това световно първенство. Нали все пак се провежда и това световно първенство в Русия, така че нормално е леко да ги бутат. Но смятам, че класата на Испания ще надделее. И аз залагам за категорична победа на Испания с 3-0 над Русия, така че нека да видим. Може би ще е оспорен матча, но пък испанците са един уникален отбор и няма кой да им се противопостави толкова лесно. Следващия матч, пичове, е Хърватия-Дания. И за мен тук аз имам тотален фаворит, просто няма какво да говорим. И това е Хърватия. Хърватия си излезе с 9 точки от групите, което означава, че от 3 мача има 3 победи. И наистина видяхме, че няма значение срещу кой отбор играе. Наложи се и над Аржентина, и над останалите в групата, и над Нигерия, над Исландия. Просто един уникален отбор, който лично за мен не само е фаворит за този матч, а е фаворит за спечелването на това световно първенство. И аз залагам на този отбор, че ще спечели, освен всичко друго, смятам, че ще спечели с 2-0 срещу Дания. Да, Дания също са добър отбор, но не смятам, че имат нужните играчи и нужните познания за футбола, за да победят Хърватска. Надявам се да съм докарал малко точки за моя отборице с тези 4 предикшена. И благодаря ти отново за поканата, беше истинска чест да участвам в твой клип. Чао и до следващия път. Благодаря на Мартин, сега пък е време да видим животинчето Нара как ще прогнозира тези мачове. Здравей, Нара, как си? Здравей, ти си най-добрата, най-доброто животинче, 4 от 4 мача позна веднъж. Сега да видим как ще справиш. Ицак, благодаря ти за възможността да участвам отново в твое видео. Айде, Нарче, Франция, Аржентина, първи мач. Нара, Уругвай, Португалия. Испания, Русия. Айде, Нарче, последно. Хърватия, Дания. Хайде. Надявам се да съм ти помогнала. Ще ми се реваншираш с бисквитка. Айде. Добре, значи Нара каза първия матч за Франция. Сега не знам на нея какви резултати да й кажа, като моите или някакви други. Защото няма смисъл да се състезаваме, ако имаме еднакви резултати. Затова на нея ще й казвам различни резултати, които аз казах. За нея ще й кажа Франция да спечели с 1-0. В следващия матч ще гласува за Португалия. Ще кажа, че в редовното време Португалия ще спечели с 1-0. Испания пък ще победи Русия, да кажем, с 2-0. И последния матч, тук ще кажа, само 1-0 пък. Нара да е. Добре, и е време да видим и, т.е. да гледаме матчове на FIFA. Влизаме по средата, да не играем. Избираме първия матч, Франция срещу Аржентина. Сега ще гледаме тия 4 матча, ще ви оставя само головете и най-важните положения. Айде да ги гледаме. Освен това, знам, че ви липсва кокошката. Скоро ще има... 1-0! 1-0 за Аржентина! Ето как след грешка в защитата
Аржентина открива резултата в 41-та минута. Говоря ви за Коко Кокошката. По-скоро аз ви говорях. Не, аз им говорях за... Не, върни да виж, че аз им говорих. Не. Скоро ще има и Коко Кокошката, ще има и други игри. Ще има Бомберман. Ще игра Бомберман. Така завърши първото по време 1-0 за Аржентина. Две минути продължение, които Франция няма да имат и положение. Да видим Меси задържа топката. Дибала дали ще направи 2-0, не. Последен седи сигнал. Фифата предрича минимална победа за Аржентина срещу Франция. Добре, нека да се прехвърлим и във втория матч Уругвай-Португалия. Да видим и този матч Кристиано Роналдо и компания срещу Суарес и компания. Удар сега! 1-0 за Португалия! Гол! Сякаш дошъл от нищото! Португалия открива резултата, този страхотен футболист Андре Силва. Пак можно сега 2-0. Андре Силва може би изпраща Португалия на четвърт финал на световното първенство. Втори гол за Андре Силва. Тотална доминация на Португалия. Дуспа! Това е Дуспа! Видеоповторението реши, че Кристиано Роналдо ще трябва да изпълни тази Дуспа. Засилва се Роналдо. Удари! Това е 3-0. Категорично 3-0 за португалският тим. Видеоповторението. Съдята каза, че ще има Дуспа. Безиден Уругвай в този матч. Удар на Роналдо. 4-0. 4-0. Кристиано Роналдо показва, че той е тук и сега изпраща Португалия с високо вдигната глава на четвърт финал на световното първенство с този страхотен изстрел. И край на матча. Фифата предрича победа на Португалия с категоричното 4-0. Всичко е възможно. Щом Фифата казва, значи. Следващия матч Испания-Русия. Тук Фифата според мен ще е безкомпромисна и Испания ще съсипе Русия. Звучит господарствения гимн Испания! 17-та минута вече, нулево равенство. Силва удар отново на Диего Коста Акинфеев. Този Игор Акинфеев е и селекционера на... Сега атака на Русия. Много интересно, дали ще стреля? Дехея! Деха Коста! Гол! Гол за Русия! Гол за Русия след грешка на Давид Дехея. О, 2-0! Какво се случва тук на стадион Ростов? Русия побежда с 2-0 на Испания. Отново Миранчук центрира в наградата поглед към Дзюба. Удар към вратата. 3-0. 3-0 за Русия. Артем Дзюба позирува. Край на матча. Русия на четвърт финал с страхотна победа над Испания. 3-0. Хърватия срещу Дания. Аре бе, вкарайте бе. 70-та минута е вече. Ето 1-0. Так му казах. И Ериксен открива резултата в 69-та минута. 69-та минута, 1-0, Кристиан Ериксен. Интересна прогноза от страна на FIFA. Вижте как му падна на волето. Дания се класира. Я да видим, даже 2-0. 2-0 ще има точния резултат. Кристиан Сен прави резултата 2-0 в 92-та минута и така узаконява победата на Дания с 2-0 над Хърватия. Не знам. Такава е прогнозата. Ще видим дали ще стане реалност. Благодаря на Нара за прогнозите, благодаря на Мартин Пенев, абонирайте се за него. Ще се видим с вас понеделник, когато са следващите матчове от осми на финалите. Вие ми казвайте в коментарите дали ви харесват тези нови правила и така ли да гледаме матчовете. Коментирайте, аз чета всеки един коментар. Купете си тениски, харесвайте, споделяйте, прогнозирайте също, гледайте предишния клип тук и така.